Един учен реши да разгадае тази загадка. Той не знаеше, че за него това ще остане една мистерия. Наречи я Осмото чудо. Българският фолклор. Въпреки, че посвети живота си на това изследване, за него този въпрос никога не намери отговор. Национален фолклорен ансамбъл Българе, Bulgarian Production и Георги Черкелов представят Родопите, Македония, Северна България, Добруджа, Странджа, Шоплука и Тракия. В най-големият танцов спектакъл на Христо Димитров. Това е България. Битието, историята, културата и психологията на един народ, пресъздадени чрез неговите музика, песни, танци и фолклор. Един чужденец е възхитен от обичаите, таланта, ритмите, игрите, хумора и танците на България. Той не може да разбере как един народ, който е бил под робство 700 години, е успял не само да съхрани своя език, азбука и култура, но и да създаде най-богатият фолклор на планетата. Дали това е Осмото чудо? Не, това е България.